Здравейте! В какво вярват хората, които страдат от паникатаки с години? Казвам се Галя Мотафова и съм психотерапевт. А това е моята секция в YouTube, посветена на тревожните разстройства. Сигурно се питаш как се стига до това, че има хора, които с по 9-10 години, а дори и целия си живот страдат от паникатаки и тревожни разстройства. В какво трябва да вярваш, за да удължиш страданието си? Това е темата на днешния клип. Първото нещо, което правят хората с паникатаки, които наистина удължават периода на страдание, че решават, че могат да се справят сами. Когато се стигне до там, че паникатаките станат твое ежедневие, или имаш преповтарящи се епизоди на паникатаки в живота си, много трудно би могло да се справиш сам. Защо? Защото паникатаките са проблем, който иска обгрижване на няколко нива. Първо, има достатъчно много причини, които могат да бъдат биологични, които да те водят до паникатаки. И ако организма не бъде подкрепен, то твоите паникатаки, каквато и психологическа помощ да имаш, могат и да не спрат. Такива причини са завишени нива на кортизол. Такива причини са хипофункция на щитовидната железа. Такива причини са проблеми с вестибуларния апарат. Много други, които биха могли да ти дават симптоматика, подобна на панически атаки. А заедно с това, понеже не можеш да си обясниш какво ти се случва на организма, изпадаш в страх и ужас и увеличаваш нещата, да се стига до неистински паникатаки. Трудно би могъл да се справиш с органичните причини сам. Второто нещо, което човек трудно се справя сам, е момента, в който се губи контрол. Когато си в паникатака, ти губиш контрол. Нито един мисловен модел в този момент не може да те спаси. Много по-лесно е, ако има човек до теб и те поведе в преодоляването на паникатаките. Преодоляването на паникатаките се тренира в спокойно състояние, а не в състояние на паникатака, когато поведението ти вече е неконтролируемо, страхът е обгърнал и много трудно би могъл да придобиеш нов навик. Нови навици се придобиват в спокойно състояние. Аз създадох цяла програма, която е видеокурс от 8 видеа, в която има видеа обяснителни, които да ти разяснят какво се случва с тебе, в която има техники за преодоляване на съответните състояния на паникатака. Чрез тази програма можеш да съградиш и своя възстановителен режим. Така че техниките, билките, добавките и всичко, което помага при паникатаки, да го включиш в своето ежедневие. Когато ти практикуваш една техника всеки ден, в момента на паникатака ще ти е изключително лесно да я приложиш. Просто това ще е навик, който вече си затвърдил. Когато обаче ти гледаш една техника, направиш един път и нямаш този навик, когато се стигне до паникатака, най-малко ти е до техника. Най-малко нея можеш да приложиш, защото просто не си изградил навика. Правилният подход е в спокойно състояние да се тренират техниките за преодоляване на паникатаки. Най-добрият вариант е да имаш коуч до себе си. Най-добрият вариант е дори под формата на видеа да можеш да тренираш с някой, който да ръководи твоето дишане, твоята медитация, твоето отпускане, така, че ти да предадеш контрола в ръцете на друг човек. Второто убеждение, което много често се срещам като психотерапевт, просто си пие лекарствата и всичко ще се оправи. Истината е, че при паникатаки и тревожни разстройства, антидепресантите, транквилантите, дори при много страхови състояния има изписване и на невролептици, действат. Паникатаките наистина могат да се седират добре. Проблемът е, че това е
бързата помощ за паникатаки. Тоест, когато паникатаката е тежка, непреодолима, с много висок пулс, с много тежки състояния, тогава е нормално да отидеш да ти дадат диазепам и да се прибереш вкъщи и да се наспиш. Но това е временна, бърза помощ за паникатаки. Ако всъщност са ти изписали антидепресанти и друг тип лекарства, според преценката на психиатъра, това отново би трябвало да е само част от лечението ти, но не и цялостното ти лечение. Защо? Защото ако причините за твоята паникатаки и тревожност не бъдат разрешени, в един момент, спирайки лекарствата, има голяма вероятност, не казвам, че е задължително, но има вероятност твоите паникатаки и тревожни състояния отново да се възобновят. Защо? Защото никой не е работил с психологическите причини. А психологическите причини и начина, по който ти се държиш в живота и ти се държиш към себе си най-вече, тези причини са непреодолими с лекарства. Тези причини, дори като пиеш лекарства, ще продължават да действат. И ще чакат само момента, в който похлопака се отвори, за да бълне цялата тревожност наново. Така че психотерапевтичното лечение и психиатричното лечение трябва да вървят ръка за ръка. Трябва да вървят паралелно. Разбира се, при много силни паникатаки и тревожност, първо трябва да се изчака напрежението да поспадне, преди да започне да се работи и сериозно психотерапевтично. Психотерапията всъщност подменя във времето психиатричното лечение и прави така, че човек да може да преодолява нещата сам. Третото убеждение, което е много разпространено, е, че всички страдат от паникатаки. Решаваш да се консултираш. Обикновено с приятели, съседи, какво се случва с тебе и дали те са имали нещо подобно. И установяваш, че много хора имат паникатаки. Установяваш, че много хора са тревожни с години. Установяваш, че много хора се притесняват, че се разболеят. И си казваш, аз съм като другите. Виж този как е продължил да живее. Другия как е продължил да живее и аз мога да продължа да живея с това. Само, че нашата нервна система, като всички органи и системи, също се изхабява. И ако ти, защото паникатаките неминуемо са състояния, които товарят нервната система, която я карат да работи на обороти постоянни, които не са добри за нейното здраве, в бъдеще така се стига до задълбочаване на паническите разстройства, до все по-голямо зачестяване на епизодите с паникатаки и в крайна сметка до там, че паническото разстройство да стане част от твоя живот. Стане ли част от твоя живот, то започва да ограничава дейностите ти, започва да ограничава способността ти да ходиш на работа, както и твоята нервна система става абсолютно непригодна за преодоляването на стресогенните състояния и стресогенните обстоятелства в живота ти. Ти нямаш нужда от това. Колкото по-навреме предприемеш мерки да разрешиш този проблем, толкова по-лесно е нервната система да се възстанови. Все едно да имаш кардиологичен проблем и да отлагаш нещата с години наред. Разбира се, че това ще доведе до усложнение. Същото е с нервната система. Същото е с психиката. Същото е с всяка една система на твоето тяло. Така че, вместо да си мислиш, че можеш да преодолееш всичко напълно сам, вместо да си мислиш, че всички страдат и всички са тревожни и всички не са добре, така че мога и аз да издеяна някакси този живот, вместо да си мислиш, че пиейки едно хапче, нещата могат да продължат с години по този начин, предприеми верните мерки. Консултирай се с психотерапевт, консултирай се с психиатър с широки разбирания за психичното здраве,
така че да можеш да си изградиш вярна програма и верен път за лечение. Аз създадох програма, която е в няколко стъпки за хора, страдащи от панически атаки. Първата стъпка е за преодоляване на симптомите. И за нея създадох курс с видеа, с които можеш да си помагаш сам. Втората стъпка са онлайн групи, които са от 4-5 човека, с които работим заедно за съграждане на най-добрите индивидуални режими за възстановяване на всеки един от вас. Заедно с това в рамките на месец вие сте проследявани и се проследяват вашите състояния. Третата стъпка е тренинг, в който всичките мисли тревожни, убеждения, страхове ги разглеждаме и преодоляваме заедно. Разбира се, никога не изключвам възможността за индивидуално консултиране. Всички мои координати можеш да намериш в описание. Всички, които страдат от тревожност и паника, са изключително уплашени от симптомите и първото им желание е да ги овладеят. Така са и моите пациенти. Казвам се Галя Мотафова и съм психолог с 15 години опит в работата с тревожност и паника. Всичко това ме мотивира да създам видеокурс с 8 серии, които да обясня на моите пациенти всичко за тревожността и паниката, да им помогна да ги намалят и да дам съответни техники, с които да се справят, когато изпитват плашещите ги симптоми. Много е лесно, когато си тревожен, просто пуснеш едно видео и работиш заедно с квалифициран терапевт. Тогава тези симптоми се овладяват много бързо и спират да те плашат. Във видеокурса ще разбереш и кои добавки, минерали, витамини да използваш, за да можеш да възстановиш нервната си система пълноценно по един природен начин. Както и какъв режим на живот да си съставиш, за да подкрепиш възстановителния процес. Убедена съм, че ползвайки видеята от курса, ще успееш до максимална степен да овладееш плашещите те симптоми. За повече информация последвай линка в описание.